Причините за участието на България във войната са заложени в крайно несправедливите решения на Берлинския конгрес. Политическата цел на войната е обединението на българските земи. До септември 1912 се изгражда Балкански съюз между страните, имащи претенции към Османската империя – България, Гърция, Сърбия и Черна гора. В договора между Сърбия и България е написано, че при победа над Османската империя Сърбия ще получи Косово и Санджака, България цяла Тракия, а Македония ще бъде разделена на две части – спорна и безспорна. България ще получи безспорната част, а спорната ще се реши чрез арбитраж от руския император. Решено е двойно по-голямата българска армия да действа в Тракия, където са струпани основните войски на империята. България обявява мобилизация на 17 септември 1912. Само за няколко дни над 600 000 души се явяват в казарми. Зовът за мобилизацията е посрещнат с огромен ентусиазъм. Създава се Македоно-Одринско опълчение почти от 15 000 души. Но основното оръжие, пушката Маннихер, стига само за 300-350 000 души. България влиза във войната с 1500 оръдия, значителен брой картечници и авиационно звено. Основната българска войска се разделя на три армии. Втора армия се разполага в района на Харманли-Хасково. Първа армия заема района около Елхово, а трета армия източно от Ямбол. Отстъп на първа армия. Седма пехотна рилска дивизия заема района около Кюстендил и Дупница. България започва войната на 5 октомври 1912 година. Манифестът се прочита лично от цар Фердинанд в църквата Света Богородица. Пет дни по-късно първа армия на Васил Кутинчев преминава граничните линии на Сакар. Пламват ожесточени боеве и за пръв път се чува командвата «Опет на нож». По толкова турци се парят на всеки български боец при щиковите атаки. Турските дивизии претърпяват големи поражения и в края на втория ден оцелелите побягват назад, захвърляйки десетки оръдия. Втора армия на генерал Николай Иванов изтласква турските части около Одрин и обсажда града. Неочакваната от турците трета армия, ръководена от Радко Димитриев, успява да превземе крепостта Лозенград. Турските части изграждат отбранителна дивизия, ръководена от Назъм Паша, военният министър. На 15 октомври 1-а и 3-та армия атакуват турските позиции по линията Люле-Бургас-Бунархисар. Тилоем 2-а армия обсажда Одрин, където Шукри Паша се е затворил заедно с 65 000 войници и офицери. Битките по линията продължават 6 дни и България нанася тежко поражение на противника. България пленява над 3000 турци и 4 турски бойни знамена. Оцелелите турци се скриват в крепостта Чаталджа, последната укрепена линия, само на 30 км от Цариград. Скоро и българите стоят пред нея. На 15 октомври поручик Радул Миков и подпоручик Продан Търкчев хвърлят саморъчно направени бомби над Одрин. Така те извършват първата бомбардировка в историята на авиацията. Родопският отряд настъпва смело и освобождава редица български села и градове. На десния фланг, след освобождението на Смолян, Средногорският полк, наброяващ 5000 души и ръководен от полковник Владимир Серафимов, е контратакуван от 40 000 турци. Той отказва на заповедите да отстъпи. Не мога да оставя на турците селата, които вчера ме посрещнаха като спасител, заявява полковникът и се приготвя да умре заедно с войниците си на реда между Смолян и Родозем, превърнал се в Родопската шипка. След двудневни битки, полкът успява чрез щикова атака да отблъсне турците към Беломорието. Междувременно крайцарът Хамидия, натоварен с оръжие за турската армия, тръгва от Костанджа в посока Цариград. Командирът Хюсейн Рауф Бей поискал Варна и Балчик да се предадат, за да не бъдат разрушени. На 7 срещу 8 ноември 1912 година, през нощта 4 торпедоносци, летящи, смели, строги и дръзки, имат задачата да спрат три пъти по-големия крайцер. Дръзки се доближава на 50-60 метра и успява да оцели крайцера в носовата част, като само Тихото море го спасява от потъване. Това е най-великата победа на българския флот и единствената загуба на един от най-известните турски военни кораби. Заради тежкото положение турците искат примирие, но въпреки че съюзниците са изпълнили всички свои задачи, цар Фердинанд заповядва да се атакува чаталджанската укрепена позиция. Започнало на 17 ноември,
ускорена, недостатъчно подготвена и лошо ръководена, атаката, въпреки саможертвата и храбростта на българските войници, завършва без успех. Това е първият провал за българите от началото на войната. След разгрома на корпуса на Явер Паша, турците са принудени за втори път да искат примирие. Това е прието, но трае само до 10 януари, когато в Османската империя е извършен вътрешен преврат. Две седмици по-късно турците нападат българските войски при Галиполи и Чаталджа. Особено драматични са боевете при Булаир, където османската войска е ръководена от Енвер Бей, зет на султана. Само при една от фанатичните турски атаки пред българските окопи са открити над 5000 турски трупа. Османската империя дава големи жертви и страх изпълва обществото. При тези обстоятелства българското командване решава да штурмува Одринската крепост. Втора армия на генерал Николай Иванов директно атакува укреплението и след два дни комендантът на Одрин Шукри Паша вдига бяло знаме и предава сабята си заедно с 65 000 гарнизон с думите: "Уверих се, че за българите няма непревземаема крепост. Щастлив съм, че се предадох на герои." Междувременно първа шопска дивизия, разположена пред Чаталджа, получава заповед за провеждане на демонстративна атака. Но никой не обяснява на войниците, че атаката не е истинска и те, в устрема си, бързо разкъсват предната турска позиция, нахлуват в града и го превземат. След падането на Одрин, 160 000 български войници и офицери тръгват в посока Цариград. Османската империя бързо иска примирие. На 17 май в Лондон е подписан мирният договор. Според него Турция отстъпва на съюзниците всички територии на запад от линията Мидия-Енос. Създава се албанската държава. Остава да се реши съдбата на освободените земи. За съжаление, това няма да стане на основата на приноса на отделните държави за постигнатата победа. Въпреки че България дава около 84 000 жертви, победата вдъхва на младата българска армия и на целия народ надежди, че имат сили да извоюват своето национално обединение.